Добро утро! Намасте! Включвам се с това видео, за да ви кажа няколко думи за тази практика Агнисара. Тя е изключително подходяща в момента да я правим след козунаците, които изядахме по време на великденските празници. Ето какво казват в книгата Асана Пранаяма Мудра Бандха. Ползите от нея са, че тя масажира корема, укрепва коремните мускули и допринася за оптимално здраве на коремните органи. Агнисара крия стимулира петте прани, особено самана, и повдига осезаемо нивата на енергия. Облегчава депресията, унинието и летаргията да не се изпълнява по време на бременност, по време на цикъл и от хора с високо кръвно налягане. Това е много хубава практика, но не я изпълнявайте сами. Желателно е да се изпълнява под наблюдението на учител. Но действа много добре на коремната мускулатура и подпомага отслабването. Така че аз просто реших днес да запиша една такава практика. И така във видеото ще видите как се изпълнява. Аз ви желая един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Благодаря ви, че бяхме заедно. Намасте!